Къде се намира град Оряхово? Ще разберете, ако останете с нас. Аз съм Стоян, а вие сте с БГ Къде. Оряхово е крайдунавски град. Кажеш ли Оряхово, се сещаш за ферибота, а местните жители свързват града си с крепостта Камък. Оряхово се намира на 200 км от София. Ако сте решили да отидете в Румъния, от София това е най-краткия път. Районът е обитаван от дълбока древност. Предишните имена на Оряхово са Върхов, Орезов, Ореов, Рахово и Оряхово от 1886 година. Не зная дали името Оряхово идва от орех, но в района има много орехови горички. Тук е минавал римския път от Белград за Константинопол. През Възраждането Оряхово е административен и икономически център заради пристанището, което има. Той е основен пункт за снабдяване с стоки. В архитектурата на сградите се усеща западно влияние. Днес в Оряхово работи завод за резервни части и металообработващо предприятие Дунав. Този край на България е богат и плодороден, а хората усмихнати и гостоприемни. В Оряхово има ферибот. Така можете да стигнете много бързо до Румъния, дори и с кола. Аз съм Стоян, а вие бяхте с БГ Къде.